Аз обадам. Снимам клип. Здравейте! Днес съм на река Росица, която няма нищо интересно. Всичко интересно е, че има някакви крепости. Едно кученце Рошко, което е много сладко. После ще го покажа снимка. Ето как изглежда. Далече. Какой той? Ми нещо ми беше станало на пътна. Това е нашата кола. Ето го тази, той се хили. Значи сега ще ви покажа как изглежда ето. Сега ще ви покажа реката. Тати се кача, аз се следвам. Ето така. Изглежда. Това е някакво място за рождени дни, защото вътре има украса. Е, там минават количи, край моста. Дето, по моста се точно. Тук се качва. Тук има някакво друго място. Ето го моста. Долу е мръсната река. Има голямо дърво. Ето го моста. Това има нещо. Така. Тук има някакви шишарки. То кучето не се казва Рошко, ма те го кръсти. Ще Роша. Ето тати го кръсти. Ето и шишарки си. Там има стълби. Има много шишарки. И някой вика. И тук има някакви неща. Някакви дървета. И пътечка, в която аз ще ви покажа стълбите. И ето стълбите. И се излиза на пътя. Сега слизам долу при тати. Което няма търпение да тръгне. Запали. Чакай! Не тръгвай без мене. Сега ще я бягам след него. Той ще ме сгази. Тати, давай, аз ще бягам след тебе. Сега ще тръгваме. Да останете. Бяла черква. Има 5 км до България. Ето е Бяла черква. Сега отиваме да едем с тази. При нашите хора.